община Перник. Сурвакарската група на село Драгичево е млада. Тя съществува от 2002 година към читалището в селото. През 2004, 2006 и 2008 участва в Международния фестивал на маскарадните игри в Перник, където е отличена с грамоти, дипломи и плакети. През 2006 групата гостува в град Лесковец, Сърбия. През 2007 в Лесковец и в град Прилеп, Македония. През 2008 печели награда на фестивала в село Мрамор, Софийско. Участва в фестивалите град Стои, Моризия, Словения. През 2009 групата заема участие в 6-тия кукерски събор по клади Момин Прохор. Втори национален фестивал Белият Штъркел, село Мрамор и фестивала в град Будва, Черна гора. През септември 2009 групата гостува в празника Ролияш, град Лесковец, Сърбия. Номерът за СМС гласуването на групата от село Драгичево е 33. Участие от съпровода на традиционни български тъпани, групата от село Драгичево.